Ако и ти се занимаваш с Facebook реклама, със сигурност имаш страшно много въпроси какво и по какъв начин да оптимизираш рекламите си, но има нещо, което е много по-важно и с което човек трябва да започне и да бъде много добре запознат. Това е сигурността. Защото е много неприятно, когато човек има стотици, а може би и хиляди похарчени, и когато има много информация във Facebook и в един момент направи някоя грешка, без значение глупава, не глупава, грешка, с която да изгуби целия си профил, да бъде хакнат профила. И филма тогава е много страшен. Затова, ако искаш да научиш повече как да се предпазиш, гледай повече